И така, поздрави много специално за Киял Ахмет от село Сашево, за Лъва много специално, за шампиона на всички шампиони в тежка категория. Киял Ахмет, за неговата съпруга Мияце, за неговите Алие и Сияр, за най-прекрасните деца, който показа на всички, доказа, че парите отиват при Киял Ахмет, шампиона на село Сашево. О, Али баш майстора, за мене чувам да говорите, бил съм паднал, но забравихте. О, Киял Ахмет, всичко съм постигнал, сам съм се издигнал до върха и ми завиждате. Жена ми Мияце е до мене винаги, децата ми Алие и Сияр са умни и добри. О, Киял Ахмет сказа, на всички ви показа, че пари отиват при пари. Шампиона на село Сашево, о, Киял Ахмет, от село Сашево. О, Али баш майстора, аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, о, Киял Ахмет съм аз. Имам жена, къща, палати, най-красивите и Сияр деца. О, Киял Ахмет от село Сашево, за най-добрия Али баш майстора. За мене чувам да говорите, бил съм паднал, но забравихте. Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал до върха и ми завиждате. Жена ми Мияце е до мене винаги, децата ми Алие и Сияр са умни и добри. О, Киял Ахмет каза на всички